Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimad Bhakti-vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharine Nirvishesha Shunyavadi Prashatane Shatarine Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Om Namo Bhagavate Vasudevaya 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 Om Namo Bhagavate Vasudevaya. We are reading from Srimad Bhagavatam, 4th Canto, Chapter 12. Dhruva Maharaj goes back to Godhead. Text 13. Translation purport by His Divine Grace A.C. Bhakti-vedanta Swami Prabhupada. И така четем от Шримад Бхагаватам, 4 песен, 12 глава. Друга Махараджа се завръща при Бога. Текст 14. Превод и коментар на Него божествено събачара на Рамида Бхакти-ведanta Swami Шри Прабхупада. Shatring Shatvarsha Sahasram Shatrim Shatvarsha Sahasram Shashasa Kshiti Mandalam Shashasa Kshiti Mandalam Bhogai Punyakshayam Kurvan Bhogai Punyakshayam Kurvan Abhogayan Ashubhakshayam Abhogai Ashubhakshayam Shatring Shatvarsha Sahasram Shatrim Shatvarsha Sahasram Shashasa Kshiti Mandalam Shashasa Kshiti Mandalam Bhogai Punyakshayam Kurvan Bhogai Punyakshayam Kurvan Abhogayar Ashubhakshayam Abhogai Ashubhakshayam Shattringshat Varsha Sahasram Shatrimshat Varsha Sahasram Shashasa Kshiti Mandalam Shashasa Kshiti Mandalam Bhogai Punyakshayam Kurvan Bhogai Punyakshayam Kurvan Abhogayar Ashubhakshayam Abhogai Ashubhakshayam Shattringshat Shatrimshat 36 36 Varsha Varsha years Години Sahasram Sahasram 1000 Хиляди Shashasa Shashasa ruled Управлява Kshiti Mandalam Kshiti Mandalam the earth planet The Earth Planet Планетата Земя Bhogai Богай by enjoyment By enjoyment С наслаждение Punya Punya of reactions of pious activities Of reactions of pious activities Kshayam Kshayam diminution Diminution Намаляване Kurvan doing Извършвайки Abhogai Богай by austerities By austerities С отречение Ashubha Ashubha of inauspicious reactions Of inauspicious reactions На неблагоприятните последици Kshayam Kshayam diminution Diminution Изчерпване Translation Dhruva Maharaj ruled over this planet for 36,000 years. He diminished the reactions of pious activities by enjoyment, and by practicing austerity, he diminished inauspicious reactions. Превод. Друва Махараджа управлява тази планета цели 36 000 години. Като се наслаждаваше, той изчерпа плодовете на благочестивите си дейности, а с отреченията си унищожи последиците на своите грехове. Purport. That Dhruva Maharaj ruled over the planet for 36,000 years means that he was present in the Satya Yuga, because in the Satya Yuga people used to live for 100,000 years.
Пояснение. Фактът, че Друва Махараджа управлявал земята 36 000 години, показва, че той е живял в Сатя-юга, защото тогава хората живеели по 100 000 години. In the next yuga, Treta, people used to live for 10,000 years. В следващата епоха, наречена Трета юга, те живеели по 10 000 години. And in the next yuga, Dvapara, for 1,000 years. А в следващата Двапара юга по 1000 години. In the present age, the Kali Yuga, the maximum duration of life is 100 years. В съвременната епоха Кали юга максималната продължителност на живота е 100 години. With the change of the yugas, the duration of life and memory, the quality of kindness, and all other good qualities diminish. Със смяната на югите намалява не само продължителността на човешкия живот, но се изгубват и паметта, милосърдието и всички останали добродетели. There are two kinds of activities, namely pious and impious. Дейностите, които човек извършва, са два вида – благочестиви и греховни. By executing pious activities, one can gain facilities for higher material enjoyment. Благочестивите дейности откриват пред него пътя към висшето материално наслаждение. But due to impious activities, one has to undergo severe distress. А греховните говорят до всевъзможни страдания. A devotee, however, is not interested in enjoyment or affected by distress. Преданданието обаче нито желая да се наслаждава, нито се влияе от страданията, които идват пред него. When he is prosperous, he knows I am diminishing the results of my pious activities, and when he is in distress, he knows I am diminishing the reactions of my impious activities. Когато се радва на материално благополучие, той знае, че с това се изчерпват резултатите от благочестивите му дейности. А когато го сполита беда, съзнава, че така намалят последиците от неговите грехове. A devotee is not concerned with enjoyment or distress. He simply desires to execute devotional service. Преданданият не се стреми нито към наслада, нито към страдание. Единственото, което иска той, е да отдава предано служене. It is said in the Srimad Bhagavatam that devotional service should be apratihata, unchecked by the material conditions of happiness and distress. В Шримад Бхагаватам се казва, че преданото служене трябва да бъде апратихата, т.е. да не зависи от материалното щастие и нещастие. Okay, one second. The devotee undergoes processes of austerity, such as observing Ekadasi and similar other fasting days, and refraining from illicit sex, life, intoxication, gambling, and meat eating. Преданданият поема отречение като пости на Екадаши и съблюдава други пости, като се въздържа от извънбрачен полов живот, от опияняващи и упойващи средства, от хазарт и несуяство. Thus he becomes purified from the reactions of his past impious life, and because he engages in devotional service, which is the most pious activity, he enjoys life without separate endeavor. По този начин той се освобождава от последиците на неблагочестивите си дела, извършени в миналото, и понеже отдава правилно служение, което е възможно най-благочестивата дейност в целия свят, се наслаждава на живота без да полага за това нарочно усилие. Shatringsha Dvarsha Sahasram Shashasa Kshiti Mandalam Bogay Punya Kshayam Kurvan Abogaya Ashubha Kshayam. Dhruva Maharaj ruled over this planet for 30,000 years. He diminished the reactions of pious activities by enjoyment, and by practicing austerities, he diminished inauspicious reactions. Dhruva Maharaj управлява тази планета цели 36 000 години. Като се наслаждаваше, той изчерпа плодовете на благочестивите си дейности, а с отреченията си унищожи последиците от своите грехове. So, as Srila Prabhupada points out in the purport, a devotee is not interested in enjoyment or affected by distress. И така, както Шрила Прабхупада казва в пояснението, че преданданият не се интересува от това да се наслаждава,
нито пък е повлиян от страданието, които го спохождат. But both will come. Но и двете ще дойдат. This is the material world. We have a material body, so there will be enjoyment, although we may not like it, although we may like it generally, and there will be distress, definitely normally we don't like. И двете ще дойдат. Ще има и някакво наслаждение, докато сме в това материално тяло, дори и да не го харесваме. В повечето случаи обаче го харесваме. И също ще има и страдание, което определено не го харесваме. So, but the important point is that he's not interested and he's not affected. Но много важният момент е, че той не се интересува от тези неща, нито пък е повлиян от тях. Which means that, as in other parts sometimes it's mentioned that enjoyment will come on its own accord, just like distress comes, you're not looking for it. Както в други места виждаме, там се описва, че наслаждението така или иначе ще дойде, дори и да не го търсиш. Както и страданието. Yes. Идва. And this is actually explained by Prahlad Maharaj to his class friends. Това се обяснява от Пралад Махарадж на неговите съученици. In the 7th canto, chapter 6. Седма песен, 6 глава. And I think it's maybe in the beginning. Let's see. There's one verse. This is the number 3. Sukham Aindriyakam Daitya Deha Yogena Dehinam Sarvatra Labhyate Daivat Yatadukam Ayatnataha. My dear friends born of demoniac families, the happiness perceived with reference to the sense objects by contact with the body can be obtained in any form of life according to one's past fruitive activities. Such happiness is automatically obtained without endeavor, just as we obtain distress. В текст 3 се казва: скъпи мои приятели, родени в демонични семейства, щастието, което може да се изпита от наслаждаването на сетивните, от контакта с сетивните обекти, с тялото, може да бъде постигнато във всяка една форма на живота, в зависимост от своите предишни плодоносни дейности. Подобно щастие е автоматично постигано без да човек да полага усилия за това, както получаваме страданието. Purport. In the material world, in any form of life, there is some so-called happiness and so-called distress. Пояснение. В материалния свят, всяка форма на живот има така нареченото щастие и така нареченото страдание. Well, here it says so-called because depends your situation and your angle of vision. Something which is happiness for somebody may be distress for somebody else and vice versa. Тук се нарича така наречено щастие и така наречено страдание. Защо? Защото това, което на някой му изглежда, че му доставя щастие, за друг това нещо може да е причина на голямо страдание. Rain is a good example. И добър пример е дъжда. For the person who is cultivating a field, when it has not rained for some time, rain, especially when it's dry season, is very much welcome. За хората, които се занимават с земеделие, особено ако не е валяло дълго време, дъжда за тях е много добре дошъл. He's very happy when it begins to rain. Той е много щастлив, когато започне да вали. But the person on the beach who is trying to sell his ice cream, when it starts to rain, he has to shut down his thing and people will go to their places, they will not go outside, and so he is suffering. No business. Но за личността, която продава сладолед на плажа, за нея той трябва да затвори, защото хората не отиват на плажа и той бизнеса му не върви. So you can think of so many other examples. It's so-called happiness and distress depending on your situation.
Има толкова много различни примери, които могат да бъдат дадени. Затова се нарича така нареченото щастие и така нареченото страдание. No one invites distress in order to suffer, but still it comes. Никой не приветства страданията, но въпреки това те идват. That is probably more or less an universal law. Това е в по-големи или по-малки случаи, това е вселенски закон. Even animals, others, not only human beings, other living entities, when you try to harm them, they will either fight back or try to escape. Дори животните, ако се опиташ да ги удариш, те или ще отвърнат, или ще се опитат да избягат. Right? You go with a stick and wants to beat an animal, it will run away. Ако вземеш пръчка и отидеш да се опиташ да удариш животно, то ще избяга. Well, it depends on the animal. Разбира се, зависи от If животното. it's a ferocious animal, you go like this, then they will go like that, and then you may run away. Ако е много силно животно, ти ако тръгнеш с пръчката, то може то да тръгне срещу тебе и тогава ти може да тръгнеш да бягаш. Therefore, sometimes don't agitate how you say, a dangerous animal. Има такава поговорка, не дей да притесняваш опасното животно. Like a snake, like a cobra, you try to agitate, they will go like this, and then they will try to bite you. Животни като кобрата, ако отидеш с пръчката да се опиташ да я удариш, тя се изправя и тя ще се опита да те ухапи. Similarly, even if we do not endeavor to obtain the advantages of material happiness, we shall obtain them automatically. По същия начин, дори да не се опитваме да полагаме усилия за материалното щастие, ние ще го получим автоматично. This is more difficult to understand. Това за доста хора е трудно да го разберат. Because we think I'm acting in a certain way, so then now I get pleasure because I did it. If I wouldn't have done it, I wouldn't have gotten the pleasure. Защото действаме по определен начин и получаваме някакъв резултат. И си казваме, ако не направя това усилие, няма да получа резултата. Без това усилие, което полагам. But this is subtle, so even though you may sometimes try to get pleasure, it's not working. Но много е финно. Например, понякога полагаме много усилия, за да постигнем нещо, но то не се получава. Or even if you get it, then the end result will be suffering. Дори да го получиш, в крайна сметка ти пак страдаш от това. So sometimes somebody may win in the lottery and they become rich from one day to the next. Понякога можем да видим хора, които печелят от лотарията и стават много богати за един ден. But then they lose it very quickly. Но после много бързо губят абсолютно всичко. So, you were not, by your karma, you were not allowed to enjoy the so-called gain. Защото по закон на карма не ти се позволява да получиш толкова много печалба. And somebody else, maybe he didn't expect something suddenly happens, some circumstance changes and there's some gain without any endeavor, because it was according to karma you were destined to get that. А понякога можем да видим случаи, когато някой не полага големи усилия, но заради определени обстоятелства той получава много голяма печалба. Oh, Srila Prabhupada points out, everybody wants to become a millionaire and everybody is working so hard to get to that point, and only a very few are successful. Шрила Прабхупада също казва, че всеки иска да стане милионер и всички полагат усилия за това, но само няколко от тях, са милионери. And sometimes people have the same, very similar situations, the same education, it looks like the same possibilities, but one succeeds and the other one doesn't succeed. И понякога виждаме два случая, двама човека полагат усилия и изглежда, че и двамата ще постигнат успех, но в крайна сметка единия успява, а другия не. Now that doesn't mean, if we misunderstand this whole statement, it doesn't mean you just don't do anything because automatically happiness will come. Но
Но това не трябва да го разбираме погрешно. Само си седим и не правим нищо. Защо? Защото всичко така или иначе ще стане автоматично. That's not the design of the material world. Това не е направен този материален свят по този начин. Не му е такъв дизайн. Therefore the example is given that even the lion, who is the king of the jungle, he has to work. Затова се дава примера, че дори лъва, който е краля на джунглата, дори той трябва да работи. He can't just sit somewhere, open his mouth, and expect I'm the king, so please walk into my mouth. It's a rabbit or some other small animal, and I can eat without, doing chase. Не е така, че той седи, отваря си устата широко и зайците влизат в устата му и той си хапва без да полага различни усилия. No. He has to go and hunt some animal. Той трябва да отиде и да хване, да ловува различни животни. But as Prabhupada says, this happiness and distress are obtainable in any form of life without endeavor. Но Шрила Прабхупада го казва, че това щастие и страдание са постижими за всеки един вид живот, без да се полагат отделно усилия за това. Thus there is no need to waste time and energy fighting against distress or working very hard for happiness. Което означава, че не трябва да полагаме твърде много усилия отделно, за да постигнем така нареченото щастие или пък за да избегнем страданията. But again, we shouldn't misunderstand this. Но дори това твърдение трябва да го разберем правилно. If you cut your finger or whatever, and without any endeavor, I don't have to fight against the distress, and you just let it bleed and don't do anything. No, you have to understand things, the meaning of it. Да кажем, примерно, че си порежеш пръста и си кажеш, сега не трябва да полагам много усилия за това. Не трябва да полагам усилия. То така ли, че ще се оздравее. Няма нужда да полагам усилия сега за това. No, depending what kind of cut, you will clean the wound and then put something around so the bleeding will stop. Зависи колко е дълбоко, ще трябва да го прочистиш и ще трябва да го привържеш по някакъв начин, за да може кървенето да спре. Obviously. Това е очевидно. And working very hard for happiness, but you work like the lion. It's not like you don't do anything and just things come. No. But no over endeavor. In a certain common sense limit, you work for getting things and you try to avoid the distress, obviously. И работата също трябва да извършваш някаква работа, някаква дейност, но не твърде много, не трябва твърде много, за да постигнеш някакво материално щастие. Our only business in the human form of life should be to revive our relationship with the Supreme Personality of Godhead and thus become qualified to return home back to Godhead. Единствената ни работа в човешка форма на живот трябва да бъде да събудим, да развием нашите взаимоотношения с Върховната Божествена личност и по този начин да се квалифицираме да се върнем обратно вкъщи, обратно при Бога. Yeah. Material happiness and distress come as soon as we accept the material body, regardless of what form. Материалното щастие и страдания ще дойдат рано или късно, когато ние приемем материално тяло, без значение в каква форма сме. We cannot avoid such happiness and distress under any circumstance. При никакви обстоятелства няма как да избегнем щастието и страданието. The best use of human life, therefore, lies in reviving our relationship with the Supreme Lord Vishnu. Затова най-добрият начин, по който можем да използваме човешкия живот, е да възвърнем отново нашите взаимоотношения с Върховния Бог Вишну. So, these statements, when they look like they're so extreme, we have to understand them in their context. Тези твърдения изглеждат много крайни и трябва да ги разберем правилно в контекста, който са използвани тук. You have to act, we have to work, that also comes with the body. Ние трябва да работим, трябва да извършваме някаква дейност, това идва заедно с тялото. And we can try to avoid, to the best of our ability, to suffer.
И трябва да избегнем до максимална степен страданията също, доколкото е възможно. But both activities should be like the minimum. Но и тези два вида дейности трябва да се намалят до минимум. Yes, one doesn't imply all his energy, all his time to get more and more so-called happiness. Човек не трябва да използва цялото си време и всичките си усилия, за да постигне така нареченото щастие. And one doesn't waste time in achieving something which is impossible, like stopping old age or aging. И също човек не трябва да губи време, за да противодейства на неща, на които няма как да противодейства, като примерно да се опитва да спре да остарява. Старението. We try to avoid disease, but generally some disease once in a while comes. Опитваме се да избегнем болестите колкото се може, но понякога виждаме, че някой друга болест може да се появи. So then, yes, you can try to minimize the effects by taking some medicine or taking rest and avoiding certain things so that it doesn't get worse. И това, което можеш да направиш, е да малко повече да си почиваш или да спреш да се храниш с неща, които ще влошат състоянието. But once you get the disease, like let's say the flu, then you just have to be patient and go through a few days or 1 week having fever and this, and you may not be able to eat so many things and just drink hot tea, just tolerate. Но да кажем, примерно, че си разболял от настинка, ще трябва за определен период от време просто да го изтърпиш, да си стоиш на топло, да пиеш топъл чай и така че да можеш да изтърпиш тези няколко дена, за да можеш да оздравееш. As Krishna says in Bhagavad Gita, Shitoshna Sukha Dukkha, this comes like summer and winter, and what's the solution? Tolerate. Кришна казва в Бхагавад Гита, тези две неща идват като зимата и като лятото и какво можеш да направиш с тях, просто трябва да се научиш да ги изтърпяваш. But still you take precautions. Но въпреки това, ти взимаш предварително предпазни мерки за тях. Within a certain limit of common sense. You don't become obsessed. И до определена степен използвай своя здрав разум, до каква степен можеш да вземеш мерки, да не си твърде много погълнат от това, само да взимаш предварително мерки, за да не се случат тези неща. Like this, I don't remember exactly who, there was one millionaire who tried to avoid becoming diseased, and he became obsessed. Living his everything was like sterilized all the time, and he would wash hands 50 times a day, and try to avoid any kind of influence that could affect the body. Имаше един милионер, не си спомням точно неговото име. Той беше развил такава мания да се опита да избегне до максимална степен болестите. И това, което правеше той, в мястото, където живееше, абсолютно всичко се стерилизираше, миеше си ръцете в 50 пъти на ден и подобни мерки. So then, yes, you can, but you have to die anyway. So. Може да направиш това, но така ли, че ще трябва да умреш. So one shouldn't waste his time by trying to avoid something which ultimately you cannot avoid. Човек не трябва да губи времето си, за да се опита да избегне нещо, което няма как да бъде избегнато. So, therefore it's recommended that human form of life, the main focus is not happiness, distress, but reviving our relationship with Krishna. Затова тук се казва, че в човешката форма на живот най-важното нещо, което трябва да бъде направено, не да се фокусираш върху щастие и нещастие, а да събудиш своите загубени взаимоотношения с Кришна. Should be clear. Мисля, че това трябва да е ясно. It's not that you don't do anything, which is the other extreme. Не е така. Другата крайност, нищо няма да правя. In relation to happiness, distress, yes. Свързано с щастието и нещастието, нищо няма да правя, всичко се доля. The minimum necessary. Но трябва да извършваме минимума необходими дейности. Like
Prabhupada uses the term to keep soul and body together. Шри Прабхупада използва термина толкова да действаме, доколкото тялото и душата да се поддържат, да са заедно. Like the other extreme, for example, could be because I'm not the body, so you're neglecting the body. Другата крайност е, понеже аз не съм тялото, тогава пренебрегвам нуждите на тялото. Then you invite unnecessary distress, which is actually counterproductive for your devotional service. Тогава ти вкарваш в живота си стресови състояния, които не са благоприятни за преданото служене. You don't eat properly, you don't sleep enough, then you cannot function. Не се храниш правилно, не спиш достатъчно и тогава не можеш да функционираш също добре. No. So your responsibility is within your powers, within your possibilities, you keep it healthy. As a tool, твоя отговорност е да поддържаш тялото си здраво. Like a tool, you have, let's say, even a knife. A knife is meant you have to cut the vegetable. Както един нож, да кажем, примерно, че ножът е предназначен, за да се режат зеленчуците. So you keep it in such a way that it will remain sharp and it doesn't rust. If, for example, it's not stainless steel. Да кажем, че ти го поддържаш в такова състояние, че той да е остър, а да не се изтъпява. Ако режеш, примерно, отдолу, не режеш върху стомана. You don't use it to cut something which will harm the cutting edge and make it useless. Не режеш твърди обекти, които ще го изтъпят и ще го направят напълно безполезен. And you don't put it in such a way that, it will become by rain and other influences, it will deteriorate and become useless. И също не го слагаш на такива обстоятелства като дъжд и други подобни, за да може той да се разпадне и също да стане безполезен. So the body is a tool that you use in Krishna's service. И тялото е инструмент, който трябва да бъде използван в служение на Кришна. And it's your responsibility to keep it in good condition. И твоя е отговорността да го поддържаш в добро състояние. It's maybe better than a knife as a car, as an example. You take care of it, changing oil regularly and, making sure that it's not just open window, sitting in the rain and everything becomes and breaks. Още по-добър пример за това е колата. Колата се грижиш за нея, като сменяш масло и така нататък. Не оставаш отворени прозорците по време на дъжд, защото ще се напълни вътре с вода и с течение на времето всичко ще се разруши. So that's our responsibility, but the main focus is how to use that tool in Krishna's service. Това е наше задължение, но основното нещо е как да използваме този инструмент в служение на Кришна. So, therefore, yes, one may say here, a devotee is not concerned with enjoyment or distress. He simply desires to execute devotional service. That's true. Затова се казва, че преданодайния не е повлиян от щастието и нещастието, а той единственото му цел е как да отдава предано служение. Това е истина. And therefore, yes, devotional service is beyond and it's unchecked by material conditions of happiness and distress. И след това преданото служение е отвъд и не е повлиявано от така нареченото материално щастие и страдание. So, any questions? Имаме ли някакви въпроси? It's very simple, it's common sense. Това е здрав разум. Like in this, Prabhupada here refers to, it is said in the Srimad Bhagavatam that devotional service should be apratihata, unchecked by the material conditions of happiness and distress. Шрила Прабхупада казва, че в Шримад Бхагаватам приемат служение се описва като апратихата, което
не е повлияло така нареченото щастие и страдание. So in that purport to this is 126 in the first canto of Srimad Bhagavatam, very well-known verse. Savai pungsang paro dharmo yato bhaktiradhokshaje ahaituki apatiyata yayatma suprasidati. That this devotional service should be or must be unmotivated and uninterrupted to completely satisfy the self. Имаме стих в първа песен на Бхагаватам, 2 глава, 6 стих, много известен стих, където се казва, че преданото служене трябва can I read from here? I think so, yeah. Най-висшият дълг и задължение дарма за цялото човешко общество е това, което може към това, което води към любовно предано служене на трансценденталния Бог. Подобно предано служене трябва да бъде безкорисно и постоянно, за да може напълно да бъде удовлетворено себето. So in the purport, Prabhupada says that there is a futile attempt to get rid of the miseries. В пояснението се казва, че it's a futile attempt. Futile means? Useless. Има в пояснението, че Прабхупада казва, че има безполезни дейности, чрез които хората се опитват да избегнат страданията. Yes, as we said, people invest all that time and energy to counteract something which by material nature is impossible to check. Както казахме, има много хора, които безполезно влагат толкова много усилия да избегнат нещо, което няма как да бъде избегнато. Like disease, като болести, which is afflicting, especially now, the whole world. It's always inflicting, but especially with this virus. Както примерно болестите, по принцип винаги хората се опитват да избегнат болести, но особено сега в момента с този вирус ситуацията е още повече. And we try to counteract it by so many measures. Опитваме се да противодействаме на това, като вземем толкова много различни мерки. And now there's the great hope. Yes, there's now 2 vaccines that are apparently 95% effective. So we hope that now life will come back to normal. И сега в момента има много голяма надежда, всички много вярват, защото има 2 ваксини, които 95% водят до успех и хората много се надяват, че живота отново ще стане нормален. But nobody really looks at the causes, looks beyond the manifestation of this type of, we could say, unnecessary disease. Но никой не поглежда какви са причините за цялата тази ситуация, за да се постигне така нареченото ненужни болести. We know there's 3 types of miseries, from the own body, by other living entities, and by material nature, daiva. Знаем, че има 3 вида страдания, които са причинени от нашето материално тяло, от други живи същества и от полубоговете. Now, most of the, let's say, diseases caused by the own body, that one can avoid by a healthy lifestyle. А повечето от болестите, които човек може да се разболее на неговото тяло, те са заради погрешен начин на живот. That's definitely a fact. Even Prabhupada says it sometimes or in his lectures that you can, if you live like this and that, like in Sattvic lifestyle, you can avoid diseases. Както Шрила Прабхупада казваше на няколко места, че ако има сатвичен начин на живот, той може да избегне болестите. Not all, because material world there is disease. It's one of the 4 principles that one cannot avoid, but unnecessary. There's unnecessary diseases. Не всички болести, защото в материалния свят няма как всички болести да ги избегнеш,
но тези, които не са, но можеш да избегнеш тези болести, които са ненужни. They come from the wrong eating habits. Ненужни или по-скоро да кажем неестествени. Неестествени болести са тези, които идват от лоши навици на хранене. Like high blood sugar and cholesterol and high blood pressure. This is all due to unhealthy lifestyle. This is not normally comes with a normal body. Като бяла рафинирана захар и толкова много други продукти, които не са естествени и не се отразяват добре на тялото. Or even other living entities we may, of course, try to avoid if we don't put us like foolishly in a situation where we will be harmed by other living entities. Също и с другите живи същества, ние не заставаме в такива ситуации, в които ще бъдем наранявани от другите живи същества. Like in Spain specifically, they like to play around with bulls. В Испания, например, много обичат да си играят с биковете. Not oxen, bulls. Не говорим за воловете, говорим за бикове. And they have this, they call it a festival, where the bulls run in the street and the people run in front of the bulls. It's very famous. People come from all over the world to take part. From America, they fly in to Spain just for 1-2 days to do this. И това, което е тяхния фестивал е, те се събират по улиците и отзади ги гони бика и те отпред бягат и хората от щатите идват до Испания за няколко дена само, за да могат да участват в този фестивал. San Fermin. So you have seen probably maybe even a video. You can probably you on YouTube definitely you can find one. Може би сте виждали видео в YouTube, със сигурност можеш да го намериш. And you will definitely find a video where the bull will catch somebody. И със сигурност може да намериш видео, в което бика настига някой и го смачва. And then they're sometimes hurled through the air and then trampled by the other bulls and they end up in the hospital and sometimes they die. И хваща го, хвърля го във въздуха, другите бикове го тъпчат по неговото тяло и той свършва в болница и много, много често умира. This kind of distress caused by other living entities, an intelligent human being can avoid. И този вид страдание, причинено от други живи същества, интелигентното живо същество може да избегне. The bulls will not come by themselves into a city just to run after you. Не е така, че биковете съвсем естествено, такъв по един нормално стечение на ситуацията, те са стигнали в града и тръгват да те гонят. And this type of virus we have now just doesn't come unless you act again irresponsibly and foolishly. И този вид също вирус нямаше да дойде, ако хората не действаха неотговорно и по глупав начин. They live with animals, like bats or others, and they don't go from there normally. They have been for thousands of years living there without any disturbance. Има различни видове животни, които са се живеели с този вирус в продължение на хиляди и хиляди години и не са имали абсолютно никакви притеснения. But then we think, oh, why not eat these bats? Но ние си мислим, сме си помислили, защо да не си хапнем някой прилипче така? But that's not your food. You're not supposed to eat bats. Но това не е твоята храна. Не би трябвало да започваш да се храниш с прилипи. Or the marmot, this other small animal that stands up, which has the pest, actually, the virus from the Black Death disease. It's even worse than corona. I don't know. Anyway, it's a small animal. And they, in China also, they eat it raw. They kill them and they eat them raw. Like. И друго малко животно има, което в Китай го убивали и не само го убивали, ами го изяждали сурово. И оттам също много тежка болест. And then you get diseased. I mean, this kind of disease one can avoid. Тази болест от това малко животно, подобни
подобни болести няма как да бъдат избегнати. So anyway, it's just, one tries to avoid these things, but by irresponsible activities, we are surprised. Why are we now experiencing so much suffering? Извършили сме толкова много безотговорни дейности и след това се изненадваме. Защо се трябва да страдаме? And we spend so much energy and money to counteract, and because we continue to be irresponsible, the next one will come. It's just a matter of time. И ние продължаваме обаче да си действаме безотговорно и по много такъв лош начин и се опитваме да противодействаме на страданието, но със сигурност ще дойде нещо друго, просто въпрос на време. So anyway, devotee, the whole point here was that even if these things happen, we take our precautions, but we are not overly obsessed with counteracting distress or trying to get more and more enjoyment. И основният момент е, че когато дойдат подобни ситуации, ние предварително сме взели някакви мерки, но не е така, че твърде много усилия полагаме само и само за да избегнем подобни неща. Whatever is inevitable, we tolerate. Even enjoyment, if it's inevitable, we tolerate happily. Good food, what can you do? It tastes good. Когато дойде така нареченото страдание, ние трябва да го изтърпяваме. Може и да е щастие, като примерно добрата храна. Какво можеш да направиш? Просто и се наслаждаваш. And there's no problem. You just have to remember Krishna and glorify him. That this is amazing how Krishna has put such a wonderful taste into this or that kind of food. Ultimately it's Krishna's work, and you can enjoy it, appreciating him. Why not? И в крайна сметка това, което трябва да направим е да се насладим на тази храна, като казваме: о, колко невероятен Кришна е, какъв прекрасен вкус той е сложил в тази храна, защото в крайна сметка той е благодарение на него всичко това се е случило. Like Prabhupada told these drunkards, when you drink your wine, you think, oh, such a wonderful taste is Krishna. Then you become a yogi. Както Прабхупада каза на тези двама пияници, докато си пият винцето, да си мислят: о, колко прекрасен е този вкус, това е Кришна. И тогава ставаш йоги. So we do something similar. We have grape juice, it's offered, it's prasadam, and we can say, oh, what a wonderful taste, it's Krishna. You become Krishna conscious. И ние правим нещо подобно, пием си гроздов сок и си мислим: о, колко е прекрасен този гроздов сок. Sure. И си казваме: това е Кришна. Yes, therefore prasadam should be always first class, because first of all it's offered to Krishna. We should only offer the best. And then once it's offered, you can enjoy and appreciate Krishna's presence there. Затова прасадама винаги трябва да е първа класа. Защо? Защото като го предлагаме на Кришна да му е вкусно, и не само това, ами след това, когато го приемаш, също да можеш да го оцениш по този начин, да се наслаждаваш по един съвършен начин. Therefore, this is one of our greatest weapon for preaching. Very nice prasadam. People will appreciate and they will become Krishna conscious without knowing it. И затова това е едно от нашите най-големи оръжия, добрия прасадам. Хората, когато го приемат и те го оценят, и по този начин те напредват без дори да разберат. Okay. We can stop. Можем да спрем до тук. Okay, Srila Prabhupada ki jai, Srimad Bhagavatam ki jai, Sri Sri Gauravani ki jai.